Добро утро, казвам на лидера на ВМРО Красимир Каракачанов, който е част от Патриотичния фронт и на заместник-председателя на партия АБВ Румен Петков. Здравейте, господа. Добре. И двамата сте били депутати и то не веднъж. Представете ли си как щастието за мнозина българи се заключва в депутатската заплата? Господин Каракачанов. Вижте, проблема не е в депутатската заплата, а в това, че в България няма здравеопазване. Вие виждате, всеки ден във всички медии има призиви за помощ. За болни деца, за инвалиди, за операции. Добре, може ли с 4% от брутния вътрешен продукт, вместо 10%, т.е. по-малко от половината, да имаме здравеопазване? Всичко е въпрос на политика, която българската държава няма, българските правителства нямат. По отношение и на хората, на които предстоят операции, и на хората, които са в нетрудоспособно положение. С 100-150 лева пенсия по инвалидност, един млад човек скоро, преди два дена в град Левски имаше такъв случай, с който аз се сблъсках. Младо момиче след катастрофа. Какво им обещавате? Защото аз съм абсолютно убедена, че не ви показвам някакъв изключителен случай, че вие срещате тези хора по време на кампаниите си, говорите с тях, обещавате им нещо. Аз бих добавил, че ги срещам не само по време на кампаниите си. Това е част, за съжаление, от нашето ежедневие. Липсата на държава, може би най-ярко, най-грозно проличава в здравеопазването. Ние може да разширим въпрос на депутатската заплата, банкерската заплата, на някои високоплатени журналисти заплатата. Този въпрос може да бъде разширяван и той няма да бъде решен по този начин. Въпросът е на това държавата способна ли е да направи политика, способна ли е да ревизира отношението си към здравето на нацията, защото това отношение не се изчерпва само с болниците. Между другото, струва си в такива моменти да може да поздравим и нашите лекари, защото ние ги ругаем достатъчно много. Специално плевенската ортопедия има великолепни специалисти. Аз съм имал, не знам, нещастието или щастието да лежа в нея, защото щастие, защото съм бил в много добри ръце, но въпросът е в политиката. И ако тя не бъде променена, ако там нямаме друга системност, като се започне от бюджетирането, като се мине през контрола върху средствата, като се мине през цялостната организация и равностойното отношение на държавата към болниците, такива трагедии ще ги гледаме не всеки ден, по много пъти на ден. Защото така. Държавата има едно отношение към едни болници, а примерно общинските болници са на заден план. Тогава, когато разделяме населението... Утре, между другото, ще има в това студио в тази неделя здравен дебат. Господин Каракачанов, само едно изречение. Само едно изречение, това, че не само от тези случаи, които всеки ден показват различните медии. Нека да сме наясно с едно. Ние от Патриотичния фронт го повтаряме вече повече от две години. Ние сме на първо място по смъртност в Европа. На първо място по ракови заболявания, по инсулти, по инфаркти, по диабет. На шесто място по смъртност в света и само един факт от Световната здравна организация. България на шесто място по смъртност в света, изпреварвайки дори една Сирия, в която от три години се води война. И това не е положение от тези избори, това е положение от години, което означава, че няколко десетилетия българските правителства нямат адекватно отношение към здравето на нацията. И това е генералният проблем. Така. Генералният проблем сега е проблема на българската държавност, ако може и аз. За държавността да поговорим. Между прочим, само да отбележа, макар че тези зрителите са достатъчно наблюдателни, как да кажа, дрес-кода ви отива на това, което сти като платформа и политика зад вас. Господин Румен Петков с хубава червена вратовръзка. Тази папка, господин Петков, според мен и Путин би завидял. Много е красива, червена с златни кантове. Господин Каракачанов, разбира се, в синьо. Много близки са, защо се усмихвате, господин Петков? Много близки са програмите ви. Трябва съм по-откровен, смея се, не се усмихвам, но ще остане за мен. Защо? Заради Путин ли? Давайте нататък. Така, много близки са програмите ви. В интерес на истината, детайли ви разделят. И ми обяснете наистина каква е разликата между Патриотичния фронт и АБВ, дотолкова доколкото и двете партии и коалиции искат едно и също. Възраждане на държавността, за което говорим вече, по-силна държава, възраждане на икономика, селско стопанство, запазване на българщината. Какви са разликите обаче, господин Каракачанов, между вас и партията, която представлява господин Петков? Аз не съм склонен да влизам в детайли, да търсиме разлики. Ние от Патриотичния фронт казваме нещо много просто и ясно. Ако всички български партии след тези избори не седнат на една маса, да поговорят по приоритетите на нацията, на първо место безработицата и ниските доходи, пенсии и заплати, на второ место здравеопазването,
Говорихме вече по този въпрос. Демографската катастрофа, битовата циганска престъпност, която залива и унищожава цели региони, корупцията. Ако българските партии не намерят мъжеството да седнат и да говорят по тези проблеми, да излязат с общи решения, те всъщност нищо не са направили. Готови ли сте да седнете с колегите си от АБВ и да говорите по всички тези въпроси? Аз като казвам всички. Имам предвид всички български партии. Тук ние от Патриотичния фронт изключваме Движението за права и свободи. Това е една партия, която през годините, в които управляваше и земеделие, и екология, нанесе най-големите поражения и на българското земеделие, и на българската икономика. Една партия, с която ние от Патриотичния фронт на една маса няма да седнем. Господин Петков, при вас как стоят нещата? Разликите между вас и патриотите? Благодаря, че имам шанса да се включа в разговора. Когато преди евроизборите ние апелирахме към всички национално отговорни политически партии да седнем на една маса и да очертаем 5 приоритета, не бяхме чути. И сме доволни от това, че сега все повече от политическите... Вчера обаче чухте ли какво каза лидера на ГЕРБ, господин Борисов? Той казва точно това е. За националното съгласие, по приоритети. Ами другия път го извикайте, ще си говорите по-спокойно. Може би няма да го прекъсвате, но това е понякога въпрос. Не, да, прекъсвайте ме спокойно, не се притеснявайте. Не се притеснявайте, не ви прекъсвам, слушам. Имам ли вид на притеснен? Не. Аз имам вид на човек, който ви прекъсва. Притеснявайте. Не, вие ме прекъсвате. Нямате вид на човек, който ме прекъсва. Кажете сега за папката. Когато казах, че в началото на еврокампанията ние настоявахме да вседнем и да очертаем 5 приоритета, да са българските приоритети, не на това правителство, ни на следващото, българските приоритети, тогава така всички подминаха този апел и се проведе една кампания, в която агресията за връх. Сега съм доволен, всички сме доволни и мисля, че това е здраво за нацията. Този апел се придобива все по-широка подкрепа и от Патриотичния фронт, и от ГЕРБ, и от БСП. И трябва да сме със съзнанието, че не очертаем ли 5 неща. България не може да има 25 приоритета. България може да има 5. Господин Петков, искрен ли сте? Да вярваме ли, че вие политиците най-сетне сте се вразумили и сте разбрали, че разединението, грозни тежби, ритането по кокълчетата абсолютно никому вече не прави впечатление? И че е дошло време наистина да седнете на маса, дали ще е кръгла, квадратна или правоъгълна, за мен няма значение, и да поговорите за бъдещето на България. Аз имам какво да уча от вас. Вие ме прекъсвате и аз млъквам, докато аз като се опитах да кажа нещо, вие повишавате тон и трябва да заимствам този подход. От кого може да се учите вие? От всички журналисти на първо място и най-вече от вас. Да довърша, ако може. Няма да го повярвам, дори да ми го кажете. Ако може. Сега. Вашата недоверчивост не е нещо, което не, ще ми развали съботата. Журналиста винаги трябва да се съмнява. Той трябва да поставя на съмнение всичко, което политика му каже. Заповядайте. Подозирам и понякога да дава думата на тези, които е поканил в студиото. Със сигурност. Кажете за папката. Какво има тук? Вероятно носите нещо важно. Не, говорим за разликите между нас и Патриотичния фронт. Аз мисля, че има съществени разлики. И те са в стремежа на АБВ да реализира отговорни за държавата проекти. Например, ние казваме, че енергетиката е стратегически за България въпрос и там трябва да имаме разбирателство. Когато някои от нас говориха преди години, че Белене е проект, който е нужен преди всичко на българското общество, ГЕРБ спря проекта, БСП го сложи в чекмеджето, а днес първи блок на Белене можеше да е факт. И яйцата нямаше да летят по главите на ДКЕВР, а можеше да бъдат с нечи и тиган, защото ядрената енергетика е единствен инструмент за сваляне на цената на тока на държавата. Така, за разликите... Имаме сериозна разлика, примерно по отношението ни към Южен поток. Южен поток е европейски проект. Южен поток решава гаранциите снабдяването на газ на 6 държави членки на Европейския съюз. Не говоря за Сърбия и други държави. Имаме един много сериозен стратегически проект. Имаме възможност с два проекта да реализираме многомилиардни инвестиции в България, които да дадат енергийна сигурност на страната, които да дадат сигурност на обществото и които да направят България ключовия енергиен фактор в Европа, не на Балканите. Така че това са достатъчно сериозни различия. Господин Каракачанов е прав да не влизаме в тези детайли. Не, ние сме убедени, че трябва да имаме 4 лева ставка на час и т.н. Но това са вече детайли. Първото нещо, което е в моята досегашна практика, аз винаги съм показвал, че съм човек, който е готов да седне на масата, дори с опонентите си, ако трябва да решим важен национален проблем. Аз съм човека, който преди 15 години внесе проекта за българската национална доктрина. Само че и тогава, и днес няма желание в така наречените леви и десни да говорят прагматично. Относно енергийните проекти,
ние нямаме нищо против развитието на тези проекти. Аз съм всъщност човека, който инициира заедно с академик Стефан Воденичаров, покойния писател Марко Семов, идеята за референдум за спасяването на трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй. Точно така. Аз съм човек, който участва активно в референдума за Белене и за развитие на ядрената енергетика. По отношение на Южен поток, ние нямаме нищо против развитието на този голям инфраструктурен проект, както и на много други такива. Въпросът е следния обаче, че развитието на подобни проекти трябва да става публично, ясно, а не както се случва и с Белене, и с Южен поток, на тъмно, защото ако не беше правителството на БСП и министъра Петър Димитров, проектът Белене отдавна щеше да е така, решен проблем. Сега. Само че всъщност какво се получава? БСП, които най-много говорят за енергетиката, за Белене, всъщност те са причината, те излагаха своите избиратели. И тук е това двуличие в политиката, трябва да приключи. Когато говорим за Южен поток и за Белене, трябва да седне на масата и да се види какви са интересите за страната. Аз също смятам, че това е голям проект не само в полза на България, но и за не малко държави от Южна и Централна Европа. Така че нещата трябва да са ясно на масата. Въпросът, ще можем ли ние да транзитираме наш газ, ако открием в Черно море, стои. Въпросът, защо цената скочи, поради какви причини. И ако някой от българска страна участва в някакви схеми и далавери. На тока, любопитно ми е, кого бихте замерили днес с яйца заради цената на тока, защото това от 1 октомври, доколкото разбирам, няма да е последното увеличение. Ще е първото от част от редица увеличение. Господин Петков. Аз не мисля, че замерянето с яйца решава проблема. Аз съм убеден патриот, без да считам, че кресливостта е първото мерило за патриотизма. Бих дал един пример. Защото за мен, примерно, патриот е моя приятел Величко от Никопол, който се бори да научи внуците си на история, защото в този учебник История и цивилизация за 6-ти клас... Най-накрая червената папка се отвори. Какво пише в този учебник? Ако знаех, че цвета толкова много ще ви стресира, ще я взема. Но не, тя е много хубава. Може ли? Няма да споделя от кого ми е подарък. Аз пък няма и да ви питам. Как не проявявате интерес? Това не е журналистическо. Не, какво пише в учебник? Това, което пише в учебника за Симеон Велики. Така. Пише се странния възход на българската държава в края на 9 и началото на 10 век, водят до нейния златен век при цар Симеон. До тук. Нищо за златния век, нищо какво той е дал на българщината. Маркира се просто, че има златен век. Той има две изречения и за Левски и за Ботев, не са повече, за съжаление. Но за сметка на това пък даваме на страница 112 снимка как се заклеват нацистки войници в учебник за 6-ти клас. Mm-hmm. Ето е снимката. Нацистски войници полагат клетва. Няма я Балканската война, няма я Освободителната война, няма я клетвата на българския войник, има я клетвата на нацистския войник. Това са неща, които не бива да подминаваме. Онзи, бай Величко от Никопол е патриота, защото той се бори да даде на внуците си. Аз не мисля, че трябва да забравяме битката, която Георги Първанов и Ивайло Калфин изнесоха, за да имаме записано на кирилица еврото. Само, че днес имаме министър, който се подписва на латиница. 250 години след Паиси. Сега аз ви казах, че от тази червена папка ще бъдат извадени. Министър в българското правителство се подписва на латиница. За вас това е какво? Срам? Еми, Паиси беше попитал поради, що се срамиш, Юроде, да се наречеш българин. Този го е срам или не може да пише народната си азбука. Така, господин, и ако това е критерия на президента за Плевнелиев за качествено управление, аз мисля, че това е срам за българщината. Добре. И когато си патриот, трябва да можеш да кажеш на един такъв юнак, който не може да пише народния си език и който показва на децата си, че кирилицата, за която се борим всички, няма стойност, отиди си, не причина държавата. Господин Каракачанов, кой е по-голям патриот, вие или господин Петков? Вижте, в България 25 години се мериха различни кой е по-десен, кой е по-ляв. Сега е модерно кой е по-голям патриот. Патриотизма не е въпрос на мерене, а е въпрос на възпитание, на характер и на поведение. Така че това кой е по-голям патриот и кой е патриот въобще в държавата, защото аз се съмнявам, че голяма част от нашите политици, които на, примерно на 2 юни се изправят пред паметника на Ботев във Враца или на 19 февруари пред паметника на Левски в София
и се поздравял с честит празник. Да не, когато е обесен Левски. Аз не съм убеден, че тези политици са прочели нещо от Левски. Защото ако бяха прочели Левски, щяха да научат няколко простички нещица. Той го казва така за един от сътрудниците, които му изпращат. Аз не ви питам дали е добър човек, а дали е добър българин. Първи критерий. Второ, всички ще живеем равно в България. И българи, и турци, и евреи, но под закона български. И трето, и ние българите искаме да живеем човешки в земите си. България, Тракия и Македония. То, ако бяха прочели тези няколко простички нещица, а не само да говорят какъв европеец бил Левски, колко гениален бил, клишета, може би щяха да бъдат повече патриоти. И нямаше да се подписват, а за Паисий, нали, е хубаво да го прочетат, тогава нямаше да се подписват и на латиница. Може би е добре все пак да опитаме да направим една разлика между патриотизма и национализма в извратените му форми. Какво имам предвид? Ще го илюстрирам със съвсем пресен пример. Господин Каракачанов обжалваха пред административния съд решението на ЦИК за избирателните комисии в Турция. Убийствено за българската държавност е, че ЦИК не се съобрази с решението на административния съд. Това е показател за това как една институция казва на българския съд, ти нямаш стойност. Този ЦИК няма моралното право да се занимава с организация на изборен процес, още по-малко с неговия контрол. Но, в избори при положение, че няма такава доверие на Централната избирателна комисия. Тя неглижира съда, тя унижи съда. Но нещо, което според мен е, обществото трябва да разбере. Изправя се някой и казва, аз ще отида на границата и няма да допусна да влезат гласоподаватели от Турция. Постига един ефект. Мобилизира хората, които ще гласуват за ДПС. Дали това го прави, защото е мотивиран по един или по друг начин, е друг въпрос. Но тези хора ще си гласуват, независимо да ще дойдат в България в секциите в Турция. Когато с такъв извратен национализъм ти мобилизираш хора, срещу които на ушки им се бориш, ти всъщност създаваш това разделение на българи, турци, евреи, арменци, което е вредно за националната кауза. Аз не споделям факта, че дебата трябва да се води без тези или без онези. Ние трябва да седнем всички и да оценим петте приоритета, които са български. Финални думи от вас. Действително, патриотизма не е да мразиш другия или да викаш силно, след което зад вратата да правиш други сделки. Точно. Това е проблема. Но забележете, в ЦИК решението за тези 136 спорни секции в Турция беше взето единодушно в 11 часа в петък, вечерта говоря. В този ЦИК има представители и на БСП, и на ГЕРБ, и на Атака, и на ДПС. Нали се сещате, че без съдействието на партиите, които минават за опозиция, това нямаше как да се случи. Ето го реалния патриотизъм. Да не позволиш в една съседна държава, в която управлява един неосманист, който ни нарича Българистан, да се правят избори, организирани от турската администрация и да ни дойдат едно 10 депутати подарък за Ердоган, е просто престъпление. Избори се правят навсякъде. Въпросът е да има мярка при определяне на секциите и въпросът е да има критерии, които са за всички. Но тези критерии, както са за Берлин, така трябва да бъдат и за Истанбул. Така, но трябва да има контрол. Нека да не влизаме в контрол, аз го казах, но нека да не влизаме в риториката, тези не. Тези не и тези не. Защо? Има български дипломатически представителства, в които може да бъдат организирани. Точно така. А не 136 секции в Анадола и навсякъде, където държавата България не може да контролира процеса. Ще си стиснете ли ръцете в знак на, как да кажа, на фейрплей по време на тези избори? България над всичко и си струва за тези пет приоритета да се стиснем ръцете. Аз ви благодаря. Благодаря ви за този разговор. Успех ви пожелавам и всички ще мислим точно след една седмица. Останете с нас и след рекламите.